Я нужно да снимаш всичко, което е изолащо за мен. Просто не е нужно. Искаш да ми сипеш живота, нали? Би го направил, ако можеш. Ако можеш, щеше да сипе на всеки един живота. Именно. Щом не го е направил, значи не може. Holy shit. За сега да. Но ако положа да събирам материал. Искам да кажа ти по едно здрасти, колкото за гледане става ли? Просто е. Променарал ви го толя. Да. Окей, аз са по-шивен от на... Здравейте, приятели, аз съм CraftRazBG и днес ще снимам реакция на песента на Сузанита, която излезе преди... Излязва днес, надявам се накрая да не се разболея с Сузанито с Луцифер Булус. Рона вече се разболя. Какво става за мен? Шит, просто ще ливна. Да, с мен са Над, Румбата и Стефан. Нека почваме, стига толкова излишно инфо. Чакайте, има ли 4K? Сериозно ли? 2017 сме, всяка една песен е 4K. И защо не е 21:9? Защо е 16:9 аспект рейшиото? Окей, ще игнорирам чисто едитинг забележките. Или ще опитам да ги игнорирам. Нека от начало пусна. Първото, което е чалга. Петнайсет секунди и единственото, което е до момента. Аз ги гнус на чалга. И барам, барам, барам. Окей. Това е. Фак. Това е петия глас на Сузанита. В смисъл, вижте от преди. И сега, в смисъл, окей, окей. Тя буквално ми казва, че искам да правя секс с нея, а тя е на 14. По закон може, обаче е на 14. Окей. То ми изглежда някакъв поне на 25 и вижте ето качете. Вижте тук, тя е на 14, той е на... Това е педофилско. Това осъзнавате ли го? Next! Искам този клип и тази реакция като цяло да е послание за един мой много добър приятел Суинки, за които от вас го ба... Щях да кажа, които от вас го бават. За които от вас го помнят. Той е барбанист, музикант като цяло. Тази песен е за тебе, брат. Това видяхте ли го? Той буквално я задушава и я... Тук епилепсия, нещо, предупреждение... Окей. До тук съм чул сигурно 10 думи на кръст. Барей, барабана, лайковете в инстаграма и някакви още такива шит неща. Поне това запомних. Що говоря с тебе? Имаме изречение! Вау! Такава хищна беля си. Второ изречение! Защо се мъча с тебе? Трето изречение! Искам само едно. Той направи 4 изречения! Вау! Писана малка и грива. Защо си толкова красива? Това е буквално тъмнела на видеотата, които виждам в Pornhub. 14 годишно момиче с 25 годишен келеш. Скоби, видео. Служете си предупреждение за епилепсия. Не се ебавам обаче. Това наистина много ми дразни, момичета. Това е когато
снимаш ниско бюджетна продукция и нямаш достатъчно кадърен човек, който е така да клати камерата, в смисъл, защото това се прави на такъв тип сцени, като композиция, някакво нямаш човек, който да прави камера шейкинг и някакво... Просто слагаш епилепсия, защото някакво друго да сложиш. Ще те карам, мятай се. Като се замислих, чак тогава осъзнах значението на това изречение. Първоначално си помисли, че иска да я накара да скочи. Бам! То малко ми мяза на ония джин от Ви Брадър. Тук челото е два пъти по-голямо от лицето. Нали знаете как в аниметата на абсолютно всички момичета, самия начин по който се рисуват, буквално главите им са по-големи. Сузанита е живо превъплъщение на момиче от аниме. Само че не по добрия начин. Поне не е толкова аутотюнат гласа. Просто е леко миксиран и това е. Искаш Сузанита Real Cool. Това да не е снимано с телефон. Имаше някои кадри, които ме убедиха, че не е снимано с телефон, така че ще подпитам кой идиот е снимал това, така че не има толкова пиксели. Това е некадърна работа. Опа, не, щях да я пусна отново. Фак! Еми, хора, мога само да кажа, че това бяха най-пропилените 4 минути и 4 секунди от живота ми. Това е адски тъпа песен, смисъл. Където беше онова с Луцифер и Буда, поне, в смисъл, беше кенсър, естествено. Обаче ви хареса нещо, нещо е такова. В смисъл, изкефи ме, че цялата песен е мим материал. Само това ме изкефи от песента. Обаче от тука, това не е мим материал, това е порн материал. В смисъл... Това не става за нищо, буквално дори видеото и самата му направя това не става буквално за нищо. Аз съм безкрайно разочарован от загубата на своето време. Още по-тъпо ще ми е докато го обработвам. Прав бях, тъпо ми е. Не знам какво кажа, освен че може да се абонирате, да харесате клипа, да ми кажете дали ви харесва, дали искате още такива видеа. И ще гледам да ги правя, ако ги искате. Този път не съм с зелен екран, просто чистата причина, че няма смисъл, просто ме мързи да опъвам екрана и да правя глупости. Така нататък. Аз бях Крафтър ВГ, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, срещате клипа и чао. Защо всеки път е толкова кринч, като си свършвам клипа?